Абе, вие от село ядете целия хляб, нали? Да. А ние не. Ние ядем само мекото. Корите ги пращаме и ги произвеждаме солеци за тия от село. Абе, вие ядете цялото прасе, нали? Да. А ние не. Ние ядем само месото. Останалите кожи, копита, уши, опашки ги преработваме и правим от тях колбаси за тия от село. Ага. Абе, вие от село ядете конфитюр, нали? Да. А ние ядем пресни плодове. Останалите семки, обелки ги пращаме за производство на конфитюр от тия от село. Вие от града използвате презервативите и ги хвърляте, нали? Да. А ние не. Пращаме ги да се преработят, правим дъвки и ги пращаме на тия от града.